Запознайте се с Денис, Кристина и Преслав. Любовта им към адреналина и технологиите първо ги събира в Bosch и CS. А после става ясно, че тяхната обща страст ги обединява и в нещо друго – картинга. Те и други колеги са част от картинг отбора на Bosch и CS. Заедно превземат пистите и са готови да карат по цели денонощия. Стратегията е важна част от подготовката. Решаващо е да се пресметне кога точно да се направят смените. Нашите хора са готови за екшън. Време е да дадем жега на двигателя. Опа! Май объркахме кадъра. Хайде да се върнем на истинската писта. Газ! На пистата е страшен екшън. В завоите не се влиза плавно, а рязко и агресивно. Трябва да се внимава да не те пратят за гъби. Днес не е надпревара, но е добре да се поддържа състезателния дух. Това се казва да прелетиш през финалната права. В края на миналия сезон отборът вече почувства вълнението от почетната стълбичка и сега са още по-мотивирани за новия кръг от шампионата. Да ги оставим да отпразнуват поредните успешни обиколки. А вие как разпускате с колегите? Bosch и CS. Повече от колеги. Стани част от отбора.